Да, майна. Мога чукам кошти, майна. Айде. Има 60 евро, майна. Колко пари даде? А? 60 евро, майна. 60 евро. Да, майна. На Мога кой? ги чукам, майна. Руси кошки, майна. Ко правиш тук сега? Обясни ни. Работа тук, майна. И Има колко? 60 евро, майна. Да ходиш, да ги даваш. И хода една руста кошка тук, майна, руса кошка, майна. И даваш 60 евро ли? 60 евро, майна. 60 евро колко лева са? 60 евро 40 лева, майна. Как ги пресметна? А? Как ги пресметна? Няма компютър, майна. Компютър, майна. Кажеш малко това компютър, майна. Компютър, майна. Покажи малко. Я кажи в гората, Костана. Да, гората, майна. Бегам 60 метра. 60 метра, бе. Да. За кой бягаш? Кой те гони? Горския, майна. Горският те гони. 65, майна. 65 километра, майна. Ма за кой те гони? Ако си направил? Ми ръжа дърва, майна. С Чека се качи дървото горе на дървата, майна. И да върнем се. Бягай. 65 километра, майна. Отгоре ги режеш дървата и те падат. Да, отгоре гирите да падат. Рида горска, се върнем от дървото, майна. 65 бягам, майна. 65 километра, майна. А той Да, майна. с кота гони той. С джипа, майна, не може да стигне, майна. Ти бягаш, не може да стигнеш Не може да джипа. стигне, майна. Голям ли беше джипа? 4 по 4, майна. Хей, штар по штар. Стар по 3. Тъй по 3. Штар по 3. Ти си могъл да. 3 по 3, майна. 3 по 3, майна. Що 3 по 3, не? А? Штар по штар, 3 по 3, майна. 3 по 3, майна. С 3 гуми ли? Да. Майна, може да броиш. Майна. Брой малко. 1-6-6-6-6-5-5. Това да не ти е номера. Номера, майна. Какъв телефон имаше? Телефона ми, това... Samsung Galaxy. Ма кой е Galaxy? 6-4, майна. Тя че ме плюише. Кой? 6-4, майна. 6-4. Да, 6-4, майна. X4. Samsung X4. Samsung 6-4, майна. Колко пари то телефона? Майна, се казва 20 000 лева, майна. 20 000 Да. лева. А за колко дена ги спечели тия пари? 20 дена ги печелих, майна. 20 дена, 20 000. Да. И баси удара. Много пари вадиш, а? И много плюиш. Руста кошка, коя тя иска да ми гледа, майна? Коя та руста кошка, майна? Тайна. Коя та, майна? Тайна. Не Дай да казвам. чукам, майна. И давам 60 евро, майна. Знаеш колко жените искат? Ти го знаеш? Които един е, майна? Говорят, вика, да кофано то вика, виж кой го правя. Кой Вика, то? да ми сложи малко зар по мене. Зар ли иска? Ще сипиш малко, нали? Малко, не мога, малко зар, майна. Да не е много сладко, Да нали? не мога сладко. 2-3 пакета. 5 пакета, майна. Фърляш. Фърнам вътре, майна. Само вътре, майна. Ти пък вътре. Ко ще ни кажеш друго, man? Майна, какво ти казвам, майна? Сега да чувам чарпан да чукам една кучка, майна. Може плащаш ли или без пари? Без пари ти го чукам, майна. Без пари. Какво да правя, майна? Я смея са малко. Ма вънка езика да е малко. Кажи малко. Му плюнки фърчета, майна. Така, майна. Чак ме е страх да дойда себе. Малката кошка го правя, майна. Малката кошка правя, майна. Кошка, малката го правя, майна. Ти превъртя. Я усмихни се последнка. Ма не само се усмихни. Ай, ман, ай, чао.